Здравейте всички! Много се радвам да съм в Русе, на тази главна конференция. Имам тежка задача да ви разкажа какво е време за 30 минути. Последния час го сгънах един курс, който месец и половина, 3 пъти седмично, го сгънах в час и половина, сега ще го сгънам в 30 минути. Така че имах някакви слайдове, обаче няма да карам. Тя просто мисля да хвана да пиша код. Я първо, колко от вас са работили с база данни? Всички! Супер! Значи няма обяснявам какво са база данни. Колко от вас знаят думата SQL? Супер! Значи и това няма да обяснявам. Колко от вас се ползва на ORM фреймворк? Има някои, на които има нужда да обяснявам. И така, имах много неща да ви разкажа, но ще стигна само до част от тях. Какво са ORM технологиите? Ще мина много скоростно през слайда и след това ще покажа код. ORM технологиите служат да пренесете база данни във вашата C-Sharp програма или Java програма или PHP код или нещо подобно. Те мапват база данни и правят всъщност йерархия от класове. Някакви, примерно, имате клас студент, нали, в базата ще имате таблица студенти. Ако имате много към много relationship, в класа ще имате лист от другия обект или колекция от другия обекти, ще се моделира чрез обектно-ориентирания свят. С две думи, в базата имате таблици, а в обектно-ориентирания свят имате класове обекти и връзки между тях. Там се наричат асоциации, в базата данни се наричат връзки и така вървят нещата. Понеже не мога да ви покажа всички ORM фреймворци, ще ви покажа един от добре направените, тъй наречения Entity Framework, който е на Microsoft Open Source, знаете вече и .NET Open Source, върви върху Linux прекрасно и върху други свободни операционни системи, но това не е важното. Entity Framework е модерен фреймворк, подобен на Hibernate, подобен на Eloquent ORM и така нататък, само че направим готвен смисъл, има тулчета, с които да си правите нещата. Лесничко и въобще не е нужно да пишете при стара XML или някакви анотации, които не се валидират към Python. И това ще ви го покажа. Workflow може да е така. Първият вариант да работим. Правим си база. Ние сме добри на база. Данни да кажем, рисуваме си база, правим си там нормални форми, правим рекилове, форми криве, констрейнти, стор, процедури, всякакви неща. Правим магическата страхотна прекрасна база. И я мапваме и казваме, я ми генерирай сега модел, това ще ви покажа след малко. И върху него почваме да пишем заявки. Тия заявки ги пишем на C-Sharp, на Java или там на някакъв готин език, който на кефе. И те се превеждат автоматично на SQL. И това ще ви покажа. Оттам нататък това се нарича Database First подхода. Втория подход може да е наобратно. И то е да напишем C-Sharp код или Java код и да кажем напреми го в базата. Запишем го в базата. И стана магия и това почти магически се записва в базата. Демек, може човек, който не разбира от база данни от SQL, да работи с база данни и да работи с ентитита и връзки между тях. И това ще ви го покажа. Общо взето Entity Framework и въобще всички ORM фреймворци, те са един голям клас такива софтуери, трансформират заявките към .NET обекти и в крайна сметка получавате някакъв прост C-Sharp код, пишете някакъв ей такъв и това нещо се трансформира до един тлъсти SQL, които понякога са хични лицеприятни. Аз съм стигал до 12 000 реда. При една заявка, нали, да кажем 60 реда на C-Sharp, ставаш 12 000 реда на SQL, не знам как се оправя сервера, но това ма работа. От много години и Microsoft, и Oracle, и другите правят сервери, те се оправят. И така, как се работи? Инсталира се през многия Package Manager или по някакъв друг начин, това е външна библиотека, нарочна външна библиотека, защото е open source, има нова версия всеки месец, даже и по-често, и така нататък. Ще ви покажа и малко демо. Още няколко думи, има един клас DB-контекст, в който се дефинирате списъци от ентитета или класове, които вие искате да управлявате в базата данни. Той пази съвкупността, примерно, ако имате, да кажем, потребители, статии, коментари и така нататък. Това тия обекти ги наричаме entities. Те имат базата данни, така се наричат, и те се забиват в един database контекст, в едни DB-сет, така ще покажа след малко, и след това почвате да пишете на ето това нещо. Това се нарича Link-Cool. Language Integrated Query Extension в езика C-Sharp. За съжаление, в по-дървените езици като Java PHP няма такова нещо. Sorry да го кажа, но има някакви там проекти, дето някой ден ще има, обаче го няма това. Microsoft го вкара в 2006 година, 2004 ли беше, 2005 ли беше. И всъщност, знаете какво е SQL, нали? Знаете какво е WHERE? Знаете какво е SELECT? Е това го имате вътре в C-Sharp. И може да правите SELECT върху масив, или върху хеш таблица, или върху всякаква колекция. Примерно върху нещо, което идва от интернет през файла.
Може да правите селекции, може да правите проекции и всички неща, които ги имате в базата данни. И това нещо по естествен начин след това може да се трансформира в линкум. Сега, това е малко пресилено, че другите езици го няма, по толкова приятен начин. В смисъл, има нещо подобно, има критерия API в Hibernate и така нататък, аз съм ги ползвал там 2001 и 2002 година още, но това са едни други теми. Имаме след това някакво готова API за търсене и така нататък може да правим селекции и проекции. Ето как създаваме нова entity, т.е. създаваме нов проект, към него може да вържим други child рекорди и можем след това да кажем просто запиши промените. Когато кажем запиши промените, автоматично се стартира нова транзакция. By default се ползва Optimistic Concurrency и когато кажеш Save Changes, стартира транзакция, набиват се данните, промените, всичко, което се променя, чрез се нарече автоматичен Change Tracker и накрая транзакцията се къмитва. Тоест имате и управление на транзакциите, ако някой това се ползвал, ако не е ползвал, ако прави големи системи сложно, ще се набие на този проблем много здраво и ще разбере защо му трябва. И така. Може да се правят каскадни инсърти, каскадни промени, въобще този род системи са много гъвкави, много умни и те се опитват. Вие променяте много неща наведнъж в обектната иерархия, нали? В комета имате много обекти, класове, те си имат свойства, полета и така нататък. Правите промени, казвате, запиши. Или един вид, я това ред го има в паметта, вкарай го базата с две думи. Лелката натиска бутона сейф, нали? Която ви е оператор на вашата програма. Ето това ви се дава out of the box по много готин начин. Може да се обновяват дати с данни, като вземете данни от базата, те са там entity change tracker ги траква, променяте и казвате save changes и то се записва или пък не казвате save changes и не се записва. И в крайна сметка това нещо прави SQL. Сега доста са нещата, изтриване имате, всичките крут операции, може да правите естествено и някакъв SQL заявки, защото някога на чист SQL един database IDE ще го направи по-готово, отколкото е това ред се прави на умен ORM фреймворка. И може да имате там с параметри и така нататък, няма да се занимаваме с това. И накрая може да правим и код first. Айде сега малко код, защото само да вземем и да показваме как не е достатъчно. Аз обичам да пиша код. Защото съм бил много пъти на презентации стил, нашата фирма е много добра, нашия продукт е много хубав, обаче аз съм програмист, искам да бутна, да със сърцето си нещо да се случи. И така, какво ще направим? Имаме една база данни, това е SQL Server Management Studio, за най-просто ще ползваме SQL Server, защото е user-friendly база. Всъщност единственият минус, който аз знам за тази база е, че е с пари. Сори, няма open source версия, имат безплатна версия, която е там до 2 гигабайта или нещо е такова беше, ограничено. Така, първо ще мапнем тази база. Това познато ли е в картинка? Това се нарича релационна схема или Entity Relationship диаграма, визуализация на релационна схема. Имаме една изключително проста база данни от две таблици. Първата таблица е с градове, а втората е държави. В отношение едно към много са вързани, има си primary key и така нататък. Може да лиснем. Кво бе? Не бут. Какво му е горе, бе? Всичко си бачка, като бомба си бачка. Така. Казваме едит на това и виждаме, че имаме някакви държави, имаме някакви градове в тия държави, които са навързани, може да ги джамаме и така нататък. Класическа релационна схема. Имаме primary key-ове, имаме поленца и така нататък. И това нещо искаме да го мапнем. Тоест, някой или сме наследили база данни от някъде, т.е. от някаква съществуваща система, или имаме Database Designer, който е много велик и казва, аз ще правя базата, никой да не пипа тук, нали? Като попаднете някой път във фирма с по-възрастни програмисти, почти сигурно ще е така. И, което няма нищо лошо, защото те наистина са добри. Човек с 30 години опит с базата данни, вярваме, знае какво прави. И така, правим си нов проект. Аз ще направя на езика C#, защото е малко по-цивилизован, готин език. Ще направя конзолно приложение, примерно Towns Entity Framework, хубаво, Towns Entity Framework, конзолно приложение, в него ще добавя NuGet библиотека, да казвам десен бутон, Manage NuGet Packages, тук се конектва в NuGet, надяваме се да имаме интернет, защото иначе ще ни е малко по-неприятно. Опа, допускам ли моят телефон? Не, добре. Така, инсталирам, това е като апната Get Install, който ползва Linux, нали? Инсталирам пакет в само че в Visual Studio. А, който ползва Node.js NPM. И така нататък и може 5-7 по такива. Така, инсталирах библиотеката Entity Framework и тя влезе ето тук. И може да и разгледаме класовете, но това не е толкова интересно.
Така, тя е open source библиотека, може се изтегнете, се компилирате и така нататък. Какво правим с нея? Казваме десен бутон, добавиме new item и избираме тук от data, add-on net entity data model. И ще кажат, това си шар програмистите, само кликат, ако им махнеш мишката ще спрат. Не, ти мога да го напиши на ръка, само че аз не искам да губя 40 минути, просто искам да стане за две. Така че, мога да го пиша и на ръка, както пишат PHP, Java-рите и т.н. Мога да напиша и по цивилизован начин. Естествено, ако това нещо прави глупости, мога да не го ползвам, разбирате ли? Смисъл, защото много хейтват Microsoft, виждате ли, там всичко е с мишката. Да, и това е плюс. Ти можеш да не го ползваш, не е задължително. Така. Моделът, примерно, Towns, защото имам база данни с градове. И сега казвам, моля ти са тука, генерирай ми модел от базата. Тоест, имам съществуваща база с данни, с таблица, схема, искам да ми го моделираш. Моделирай ми, казвам Next. И тук вика, направи ми connection, айде да не правим connection, аз съм си направил преди това. Това е countries connection към базата данни и това нещо ще кръстим към DB entities, което е countries, добре. И той вика, гледай сега какво намерих твоята база. Тук имаш едни такива таблици, имаш такива вюта, базата ми е много малка, почти нищо няма. В една голяма база има 6 таблици, но нямаме голяма база и казваме finish. И онова вика, генерирам, тук през едни темплейти пуска, генерират, стържим. Плющи, вентилатора на хард диска на компа се размазва и получаваме това нещо. Така, залепва на дънта платка разтъпа. Така, прилича ли на нашата база? Ми прилича, само че това е клас. Това е класа Country, който има property ID name с getter и setter и има навигационно property. Country-то има списък от градове. Както бихте го направили, ако пишете на Java клас, нали? Една държава има много градове. Нали? Това е. Това се нарича асоциация. Нарича се още там, има няколко вида асоциация, агрегация, не знам с какви бяха. Така, а града си има държава, към която принадлежи, има си име, има си ID на държавата, има си ID. Обикновено по тия ID-та ние не пипаме, защото Entity Framework-а се отправя. И така, айде да попишем малко код. Имаме вече връзка с базата. Тук ни се генерира в те наречения app.config, ни се генерира connection string, това не го гледайте, че е толкова грозно. Съществената част е, че това е името на сървъра, а това е името на базата. Нали? И username парола няма, ще ползваме integrated автентикация, както е, това са някакви много големи детайли. Иска да ви покажа какво е нагенерирало. Генерирало е клас държава, вижте. Държавата си има ID, има си колекция от градове. Града F12, така има ID name, country, вижте ли. Тоест, полетата от базата се мапват автоматично. Вие не пишете нито един ред код и това е нормалното. Това е на Java може да стане, на PHP може да стане, на други. Сигурно сте ползвали при Laravel на шумелия фреймворк. Има е LockUnto.rm, което е клонинг на Entity Framework. Hibernate, пък всъщност Entity Framework до някъде е клонинг на Hibernate, така нататък, да не влизаме в детайли. Как го ползваме това нещо? Много лесно го ползваме. Влизаме тук в main метода. На нашето конзолно приложение и просто пишем var context, то се работи през един data context, е равно на new и тук го наричаме towns entity framework.entities, даже без това namespace. Това е контекст. И вижте сега какво мога да направя. Мога да направя for each за всеки град T в контекста точка градовете, отпечатай ми t.name, Ctrl F5 и изкарахме градовете. Така, първо, виждате, че излязоха си градовете. Което е много готино, но това не е всичко. И не мога да кажем, и аз сега дайте напишем за къде си мишката, бе. Изчезна мишката и аз наобсувам при такива случаи. Така, каме, контекста, точка градовете, точка where града t, за който е в сила, че t.name. започва с S. И сега тия градове, от тях ми ги, от примерно var towns with S е равно на това и сега мога си ги отпечатам, примерно да кажа CWV. Така, нямам точка и запетая, затова ме псува. CWV tap и казвам string.join по разделител запетайка интервал от та... Тега, не мога пиша с при този дършрив. Така, и набивам още едно такова, Ctrl F5. Та, това излезе.
Всъщност, аз казах така, дай ми градовете. И градовете всъщност какво са? Тук много ясно се видя, че те са всъщност прокси към класа Town, което се генерира динамично. Защо има прокси? Защото класа, който ви ползвате, е тъй наречения entity клас, той се обгръща с едно нещо, което имплементва обсървър патърна, за мое се имплементира change tracker. Тоест, аз ако променям по този град, entity фреймворка знае, че е променен, и след това като кажа save, знае какво точно е променено и какви инсърти, апдейти да наби. Това, което аз не съм направил тук е, че аз селекнах тия градове, обикновено, нали, функционалистите е така пишат. Точка, точка, виждали сте? Това се нарича функционално програмиране, много е популярно, леле, чудо. Само, че в някой език се програмира и някой ден ще вкарат и exception handling, разбирай JavaScript, пък тук е направил. И така, и мога да направя select в JavaScript е мапа. И мапвам се градът те с t.name. Не, градът те го мапвам с t.name. И сега вече имам имената на тези градове, които започват с S. Махай са, бе. Майче ми няма едната скоба. Какво направим? Не, контрол. София и Сан-Франциско. Чудо работи. Може да правим малко по-сложно неща. Може да кажем, намери ми тези градове, те, така че на те държавата да започва с Б. И на държавата нема. И това са градовете от България. Виждате ли? Така, какво генерира това отзад? Много интересни неща генерира това отзад. И сега трябва да пусна един профайлър. Ползвали сте SQL профайлър? То между другото не е много точно името. Аз би го кръстил снифер. Що това е подслушвачка за какво си говори Visual Studio, това, моята програма с сървъра. И казвам, я ми наби сега един профайлър по ето тая конекция. Я почвай сега да показваш какво се случва тук. И казвам, зачисти ми всичко. Опа, не си спомня как се зачистваше. Така. Казвам Ctrl F5 и вижте какво се случи тук в профайлъра. Профайлъра каза, ето това ти е Select. Ето това нещо, моя код на C-Sharp генерира ето това нещо, което е готино и мога да се правят доста сложни неща. Тоест, когато прави глупости, ви може да ги оптимизирате. Не мога да влизам в детали, защото няма кога. И така, продължаваме нататък. Окей, може да печатаме градове, как да добавя нов град. Или дайте направо, ще ви покажа каскадното добавяне. Какво означава каскадно добавяне? Не да добавя един обект, както е в база данни, insert, да добавя цяла група обекти, които са навързани помежду с взаимовръзки. Значи кажа, var new country равно на new country и казвам, че country-то ми е България. Не България, примерно Афганистан, мисля, че нямам в базата. Така, и освен това, името на тая държава новата ще ми е Афганистан, и освен това ще и набия директно едни градове в Афганистан. Towns е равно на new, тук се трябва да го набия като хеш сет от town. Е така, и тук мога да набия нов град, който е нашия любим Кабул. Нали така? Кабул беше в Афганистан, само че тук трябва да кажа, че името на града е Кабул. И какво друго има? Country няма, то се закача за това country. И да кажем Кандахар. Супер! Така, имаме нова държава. Тая държава в момента е разкачена entity. Той е само в паметта. И аз казвам обаче контекста, демек базата данни, моята база данни в C-Sharp, точка държавите, точка закачи ми нова държава, е тая нова държава. И накрая казвам контекста, точка save changes. Когато кажа save changes, това пуска нова транзакция, набива няколко инсърта, както ще видите през профайлъра след малко, и накрая къмитва транзакцията, ако всички инсърти и апдейти успешно минат. Ctrl F5 и би трябвало вече да имаме Кандахар. Мина успешно. И дайте да видим тук градовете. Имаме вече Кабул и Кандахар. Виждате ли ги? Нямаше ги преди малко. Така, и имаме вече държавата Афганистан. Това иска да ви покажа колко лесно се добавя. Това се нарича каскаден инсърт. Може да видим какво точно се е случило тук. Някакви селекции. Добре, това е малко по-сложно. И всъщност, вау, това е... Не, това е екзамен на схемата. Мисля, че... Ами, да. Всъщност, това, което може да видите е, че... его инсърта. Нали така? Инсъртнало е country.
Тук е с параметри, в смисъл, че няма го името на държавата там, Афганистан, но тя е подарена отделно. След това е инсъртнат града Кабул, ето го. И след това е бил инсъртнат града Кандахар. Към държава 1006, което ID е взето от държавата, която беше добавена преди малко. Нали? Тоест, брутално се улеснява достъпа до данни. Сега, ако някой никога не е писал Database Driven приложения, няма да ме разбере. Все едно да ви кажа, на времето се движихме с каруци, знаете ли влака какво е по-добър? Няма да ме разберете. Или имахме колелета, знаете ли с BMW колко е по-готино? Нали? Обаче, ако сте карали колелета, долу-горе това е да се качите на BMW. И така, това иска да ви покажа и това е за първата част. Това е Database First. Сега ще ви покажа нещо от нулата съвсем друго. Значи, затваряме Solution-а и почваме абсолютно от нулата един нов проект. Къде ще ви покажа Code First? Показваме преди малко сценария. Имаме база, искаме да я чувъркаме. Искаме по готин начин да правим заявки, да съединяваме таблици, да променяме, да добавим и т.н. Сега, имаме друга задача. Имаме класове. Някой е набил класове и в един момент казваме, искаме тия класове да ги вкараме в базата. Какво правим? Ми правим Code First приложение. Значи, Code First, example, Руси, защото иначе такъв example, вероятно съм писал и на други места и ще ми съвпадне. Супер! Правим празна програма и добавяме Manage NuGet Package, инсталираме Entity Framework. Е, това мога да направя от конзолата, само че не ми се пише разни неща. И така, инсталира Entity Framework. Така. Аре, приключвай, че нямам време. Вървим таймер. От тук нататък какво правим? В Solution казвам, добави ми нов item, който е от секцията данни, Entity Framework Model и това ще ми е модела за, прямо ще си правя блок. Няма да е блок, форум, че се направя. Абсолютно елементарно ще има въпроси и отговори. Нали, в нормалния случай има юзери. Аз ще кажа Empty Code First Model. Естествено това мога да напиша на ръка, пак да ви кажа, туловете само ми помагат да ви спестя време. Аз мога това да го напиша абсолютно на ръка ред по ред. И вижте какво правя. Model Forum. Това ми е модела с данните, който се казва Model Forum. Тук няма нужда от тия работи. Всъщност и от тия работи няма нужда. Всъщност май от никакви работи няма нужда. Може би ще има нужда от това. Да си генерирам един клас. Класа ще ми се казва Post. Това е публикация във форума. Okay? Или айде Question. Question. Така. Кой ще се казва Questions. И тук ще си направя един клас. Control. Така, забрай го. Правим си класа Question, който има ID. Понеже имаме ID и той от тип int, веднага ще кажа, това е primary key. Просто някакво улеснение, иначе може да го анотираме ето така, key. Просто да му кажем това ти е primary key, control, точка, enter и ще светне в правилния цвят. И има си да кажем title, нали, question-а, има си property, string, content. Съдържанието е question, така, и може да набием още едно property, което е от тип data, което е date created, примерно, дата в която е създадено. Може да набием едно конструкторче, в което ще кажем this.data е равно на datetime. Добре, много бързам, datetime.now. Супер, това за какво ми, за да не набиваме дата. Сега ще кажете, а кой набива ID-то? Ами ID-то се набива от базата, чрез те наречените auto-increment колони. Нали? Ако си на Oracle ще направи sequence, т.н. ORM-те от тия неща ги знаят от като малки, като бяха още. Така, и да кажем сега question-а ще си има отговори. Супер, значи колег, ще набием още едно property. iCollection core collection от answer. Така, който ще казва answers. Супер, control.iCollection трябва да го импортираме и трябва да направим public class answer, който да му сложим едни property-та int id и след това да му набием още едно. Вижда ли са между другото като размерни шрифти? Мога още малко да вдигна, но ще почнем да се губим. И да кажем, слагаме string, answer-а има просто контент. Няма заглавие, има контент и примерно property date. Date time, date created. Естествено, тук няма автор, няма security, няма още 600 неща, защото нямаме още 6 часа да ви говоря за тия неща.
Така, и ансъръс има обратната релация. Виж, сега има си проб, от което е от тип question, question, което е неговия question, въпроса. BSS, и тук би трябвало да набие едно вирчо, за да може да се подмени чрез наследяването в обектното ориентирано програмиране, последния затвори вратата, за да работи тония прокси, трябва да набиете тук вирчо и тук трябва да набиете вирчо. И сега трябва да кажете на ето тоя тук, че има question-и и че има answer-и. Answer-и. И тук има колекция от answer. То е DB-set. DB-set е нещо, което е колекция от обекти, които идват от базата. И там работи change tracker, работят всички тия select заявки, които ви показах преди малко и цялата тази история вече работи answer BSS. Супер! Така, question, date created, супер, имаме това нещо. Тук е хубаво да набием this.answer-ите е равно на new hash set от answer-и. Ето така. Защо? Ами като създадем празен question, да има празна колекция от answer, защото иначе няма може да добавим, защото ще ни даде null pointer exception. Това са някакви детайли. Ами това е цялото нещо. Имаме базата. Тоест имаме data model. Написахме код. Нищо свързано с базата. Нищо. И сега ще направя програма, която ще създаде question и answer. Как? Ами правя следното. Var context равно на new model, как се каже, модела на форума. Така, имаме контекста и казваме контекста, точка question-ите, точка добави и набиваме тук new question, нов question, в който набиваме title е равно на заглавие на въпрос. Все там, бързам, няма да поправям. И освен това искаме да набием вътре контент някакво съдържание. Супер, ще го прочетете, нямам време. И на 26 леле, още 3 минути. Answers е равно на new... Не, answer-ите ще ги добавим отделно. Така, имаме question-а и казваме... Абе, ще трябва да ги добавя тук, добре. Answer-ите е равно на new hash set от answer, така. Е така, при типизираните езици. Минусът е, че пишете малко повече код. Плюс е обаче, че има autocomplete и работи. Защото на PHP, който ми обяснява, че има autocomplete, те си мисли. Има нещо като autocomplete, на JavaScript също. Нещо подобно на autocomplete. И така, и може да кажем new answer от ето така, и да тук да набием контента е равно на аз съм първи отговор, така, и да набием и втори отговор, и това е всичко. Сега какво направихме? Смалявам ви го малко, но добавихме в контекста и сега просто трябва да кажем най-отдолу контекста точка save changes. И сега като го стартирам, ще стане гати магията, дайте да позачистим малко. Всъщност аз нямам база. Вижте, в SQL сервера нямам база за форума, нали така? Имам три бази, ето Refresh, ето това са ми базите. Нямам база за форум. Тя ще бъде автоматично създадена в SQL сервера и в нея автоматично ще се създадат такива таблици, че да отговарят на ето той е question и на ето той е answer и да има релация между тях и т.н. и т.н. Дайте го стартираме да видим къде ще тръгне, защото не вярвам да тръгне от първи път. Бре, какво направихме? Entity, save changes, така. DB, an error, occur, return, no, because a single entity cannot be identified. Conversion of datetime, V to datetime, resulted out of range. Аха, знаете ли какво е това? Аз това го знам, защото имам достатъчно опит. Имаме 0 като данни и в C-Sharp може да имаш 0 година, 0 часа и 0 минути, в SQL сервер не можеш. Просто почва датата от при 1900 година. И затова ви дава тая грешка. Това, което ще направим е много простичко. Между другото, ето това е, ще набием дефолтна дата. Ако не бъде зададена дата, ще набием дефолт. Така, Ctrl F5 и сега би трябвало вече да имаме късмет. Имаме късмет, вижте какво става. Някой беше създал за нас база данни
И тя се нарича, е, тук ние дадохме име и затова тя се казва както ми се казва проекта. Вижте ли? Codefirst.rus.modelform. Може да сменим името. И така, имаме вътре таблица и вижте какво имаме вътре. Имаме таблица, която има ID, Primary Key, Title, Content и Data. И са вярно попълнени. Имаме вързана Child таблица, в която има тия неща, които набихме. Това е тъй наречения Codefirst подход, който Microsoft гепиха от аджалистите, там Ruby, Python и подобните, ако се спомняте, когато излезе Django-то беше голяма работа и то продължава да е голяма работа, само че го има и в други езици и платформи. Сега, тук ще зададете сигурно някакъв въпрос, добре, какво става, ако променим нещо? Ами ако променим нещо, просто променяме нещо. Прямо може да добавим тук към въпросите, ето към тези въпроси, може да добавим нова колона и може да включим тъй наречените автоматични миграции, да кажем, виж какво пич. Оправя се, промени базата, така че да имаме новата колона. Само че тук ще трябва малко да си поиграем, примерно int, примерно bool is important. Супер, добавяме още едно поле is important и сега като натисна Ctrl F5, то казва, не мога, що? Ами вика, в базата имаш по-малко колони, отколкото класа. Какво правим? И аз мога да кажа, ами пич, какво правим? Правим enable миграции върху този проект enable migrations. Супер. Така ли, autocomplete не докато го пише и то се прецака. И това вижте какво ми направи. Тук казва, пич, тук сега ще направя автоматични само че тук enable automatic migrations, трябваше да кажа. И то каза, ама, ние вече имаме миграции и аз трябваше да изтрия тези миграции и да ги enable на... Аре бе, сега ще кажете, не пишем на конзола. Пиш се на конзола, бе, всички сме Linux G, бе. Даже и под Linux си го правим това нещо. И тук е той направи една конфигурация, в която каза, тук имаме автоматични миграции, и тук трябваше да кажем в началото на програмата, database control точка точка set initializer от и тук трябваше да го намеря в Google, защото е много шибано. Това е между другото много тъпо направено. Set initializer automatic migrations и тук се дава ето това нещо, което е този дългия ред. Контрол-В. И контекста се казва Model Form. Така. Ари бе. Контрол, точка. Стана. Билд. Контрол F5. Мина този път. И сега може да видите в базата, че вече question-ите имат, видяхте ли, is important, новото поле. Това е от мене, защото ми свърши времето и може би да ви кажа две-три неща. Едното е, че имаме цял курс за тези технологии, в което ви обясняваме не просто курсото, то е едно добро начало ниво, в смисъл, то е около 40 часа, абсолютно безплатен, има видеа и така нататък. Курс се казва приложение с база данни, водим го един-два пъти в годината в софту ни. Другото е, че утре започва курс безплатен по програмиране в Русе. Ако някой не се е записал, да дойде на място, може да се почнете и да учите програмира абсолютно безплатно, свободно, благодарение на нашите колеги. И съм много щастлив, че за гостоприемността на Русенския университет, които са показаха и лидери, и така хора, които са с виждане, които подкрепят инициативи като Русеконф. Добре, въпросите, ето ги. Да. Вашите е бъдал от този обект в Facebook, защо излязва с сайтата по-големи от 1000? Това е един не бъдал основен за Entity Framework, по някой път си обърква, не точно обърква, бъдал за обяснение, тъй наречения бояж, къде е стигнало.
нали, в аутоинкремента, по някой път се прецапва, когато ще правиш определени операции в базата, например, ако измениш името, да кажа. Има и... Това е. Та, иначе вървят се от нула, но това не е важно. Имайте предвид, че това не е номерация на записа. Това е primary key. Primary key е единственото изискване да няма повторение. Ако ще да са отрицателни, ако ще да вървят през 100, не е нужно винаги и никога в теорията на базата данни няма изискване ID1234. По случайност така се случва, но това не е задължено. Да. Въпрос. Чува се, да. Говори на микрофона, че онлайн хората може да не те чуя. Ама ще повторя въпрос, тя ще няма никакъв проблем. Кажи. Имам тази автоматична миграция. Да. И имам поле, което се въвежда, нали, по дебилите въвеждат или по-мяко. Да. Обаче съм решил това да го разбира. Да. Прости властни. Да, разбрах. Какво правим? Значи, повтарям въпроса. Имаме едно поле пълно име. Прямо там пише Петър Иванов. И трябва да го разделим на пръст, не е ми властни. Какво правим? Отговор е. Пишем C-Sharp програма. Миграцията всъщност е код на C-Sharp. Което какво прави? Ами ти правиш програма, първо добавяш новите две полета. Второ, пишеш миграция, програма, която сплитва, да кажем, с някаква C-Sharp логика, пълни едното поле и второто. И след това правиш още една миграция, която ще дропва оригиналното поле. Аз така бих го направил, това не е единствения начин. Въпросът може да се вгради в приложението, разбира се. Значи, вижте, миграцията е една цяла наука и тя е доста сложна, защото Entity Framework се траква миграцията. Значи ти имаш цялата история на твоята база данни е поредица от миграции. Всеки път, когато направиш нова миграция, тя се нумерира автоматично и се изпълнява. И всъщност, първоначалната миграция е създаване на базата. Следващата миграция е първата промяна. След това имаш втора промяна. След това имаш трета промяна. А повториш всички тия промени върху един чист сървър, ще получиш точно новата версия на базата данни. Значи, в началото ти правиш базата. След това променяш, да не кажем, всеки ден. Такъв е живота на програмиста. Какво правиш? Първи вариант, автоматични миграции. Ако те се справят, супер, не дай да се мъчиш повече. Втори вариант, естествено това го правиш на своя лаптоп или на тестова система. Примерно ни в софту ни ползваме точно Entity Framework за сайт на Software.bg, който е сложна система, има там около 200 таблици, уж както изглежда малко, нали, ще има студенти оценки, има повече правата. Не се предснявайте, около 200 таблици имаме няколко стотин миграции до момента, които сме направили. Как ги правим? Част от тях са автоматични. Девелопера пише на лаптопа и пробва да вижда мигрират данните. След това дъмпва базата, продакшън базата, истинската от сайта, върху бета системата, имаме тестинг, стейджинг сървър и пуска миграцията там. Разглежда дали всичко минава успешно и така нататък. Ако това се случва наистина успешно, след това я пуска и на продакшън. Но миграцията, запомни, това е C-Sharp код. Ти можеш да правиш абсолютно всичко. И миграциите са поредица. Ти имаш много наброй единични промени, които са, нали, които са нумерирани, т.е. имат наредба. Тоест, това е първо, добавям новите колони. Аз това бих направил. Второ, прехвърлям данните от старата колона в новите. И трето, изтривам вече старата колона. Аз бих направил няколко наброй миграции. И това кажа, това не е единствения начин, сега някой по-опитен човек може да прави нещо. Още по-умно, да ги комбинира в една стъпка или нещо друго. Много е мощно и всъщност това е силата. Това е причината хората да ползват код фърст, защото с миграцията иначе е много сложно. Знаете ли какво се прави Database First? Правиш SQL код, нещо като скрипче, което от старите данни слага новите. Да, ама нямаш стринг точка сплит по интервал и псуваш като идиот, защото стринг обработката в Transact SQL или в BioSQL или в базата данни е S in the ATS. Pain in the SQL, да. Забрай думата. Още въпроси? Един въпрос от Twitter. Само с SMS SQL Server не може да работи. Въпрос. Entity Framework работи с всякакви бази. По принцип се ползват те наречените провайдери. Примерно има държавни провайдери, такива, които Microsoft Outlook на Box ги дават. Те са, нали, за стандартните бази там. И като SQL Server имат за... със сигурност сме го ползвали за MySQL и за Oracle и за SQLite. И код фърста работи. Сега, Oracle, но с Oracle работи, обаче са дописали индиците от Oracle и има проблем. В смисъл,
Концептуално няма проблем, обаче имплементацията не е писана от Microsoft или от хората. Сега нищо против хората, но който е ползвал, знае за какво говоря, че нали, там нещата, там е нормално да пушиш селек базата и ти гръмни сървър, нали, да се изнесе. Това ми се е случило в продакшн, в мобил, да, като работи. Така че там става, работи, но има бъкчета и тъпоти, специално с Oracle. С MySQL работи малко по-добре. Идеята е, че самите дейтабейс производители си пишат едно парченце от цялото нещо. Те наречения не драйвер, те го наричат провайдер. Това е нещото, което знае как да превежда от C-Sharp на SQL и то на тая версия на SQL, която се ползва прим в Oracle. Няма малко инкремент говори. Опа! В Oracle 12 има малко инкремент, представете ли си? Пораснаха тия очета. Да, така, добре, други въпроси. Работи с всякакви бази. С SQLite работи на базата, между за embedded базата. Така. Примерно, ако сте ползвали Skype, базата е SQLite. Да. Държи ли се да речем Transaction Management? Примерно, ако работя, каза, че бутнеш си, да. То се прави на транзакция. Да, и можеш да хендълнеш оптимисти към currency и песимисти към currency може да правиш. Да, така, принципно работя с два database connection. Да, въпросът е да работиш с два database connection, но обгръщаш в Transaction Scope, пускаш Transaction Manager, Transaction Coordinator и ти направи разпределена транзакция и се къмитва. И можеш да правиш разпределена транзакция между няколко участника, дори и такива, които нямат на дупата изпращането на имейл, но там се прави компенсационна логика. С две думи, това, което Spring-а в Java го има като транзакции, те наречените Manage транзакции, в .NET се решава чрез те наречения Class Transaction Scope, който е извън Entity Framework, той е на ниво Windows. Това е един сервис в Windows, наричата Microsoft Distributed Transaction Coordinator и той хендълва тъй наречения двуфазов commit за разпределени транзакции, имплементирано е out of the box и казваш using, пускаш транзакциите и на всеки от тях ми казваш complete. Ако всичките complete, вече там се complete и цялото. Ако една от тях failure, ще се направи обратната логика за канцелиране. По принцип Distributed Transaction нещата са дебела наука, Не би ги вкарал в точно този топ за начинаещи, но щом питаш, дай му го. Подобно е, ако си ползвал Spring и Java Enterprise, подобно е, не знам ако си ползвал. Там е Requires New Transaction, Join Existing Transaction, различните политики и дебелите неща ги имам. Всички, които може да очакваш в една дебела database система. Добре, радвам се, че нямате други въпроси. Аз съм тук наоколо и може да ме питате за тия въпроси, като ги нямате. И да дадем възможност на следващия лектор. Ползвайте ОРМ хора. Пачка. Може да се застреляте в кръка, има прекрасен начин, не ви показва с едно query проблема и перформанс проблем може да си лечете, но причината е, че не знаете как да го ползвате. Хората, които хейтват ОРМ, обикновено не го познават. Това е все едно аз да хейт на баскетбол, защото не съм нисък. Не е окей това. Това нещо се ползва на практика от всички големи проекти по света. Независимо дали са на Java, на C-Sharp, на Ruby, на Python и много рядко не се ползва обикновено по перформанс съображение. Или че лапа по-малко памет. Благодаря на Раков.